Вероятно, неведнъж през 2019 ще се връщаме мислено 30 години назад, за да търсим отговори на важни въпроси за българската държава, общество, граждани. Периодът не е малък и способните анализатори би трябвало вече да могат да отговорят професионално. Защо, какво и в чий интерес се случи? Защо смяната на държавния строй през 1946 година бе решена по волята на мнозинството от българския народ с референдум? А преди 30 години властимащите не посмяха да попитат гражданите какъв системен модел на управление искат. Защо, какво и как извън парадигмата на днешната пропаганда? Ами ето един отговор. Той започва от 30 август 1990 година, когато България губи три думи. Губи думите единство, творчество и красота. И след тази дата, 30 години вече, никакво единство. Тъкмо обратното, шоково разделение, огромно социално разслоение, невиждани социални неравенства, социална поляризация. Какъв е резултата? Резултатът е такъв, че вече световни индекси отбелязват, че всяко следващо поколение има забавена и по-трудна социална мобилност. По-трудно се изкачва нагоре в стълбицата на обществото, но много по-трудно се изкачва нагоре в собственото си личностно развитие. И така, което е даже още по-страшно. Нека да погледнем единството или липсващото единство в политиката за ни. За тебе на екрана съединението прави силата. Ами хубаво е да го прочетем съединението, съединението, а не само силата, защото 30 години четем само силата, а съединението го оставяме някъде назад. Зад мен на екрана и пред мен го виждам същото. Три врати в Народното събрание, по три различни потока влизат и никога не се събират. Абсолютно никога. Никакво единство. Защо, какво им пречи, Катя? Пречи им това, че в този 30 годишен период, в който загубихме единството си, всъщност ние станахме свидетели на три изключителни бунта. Бунтът на малкия човек, бунтът на масата. Малкият човек влезе в тези три врати и 30 години остана там. След това дойде бунтът на елитите. Ами да, когато влязат във вратите, стават елити и започват да се бунтуват спрямо собствените си отговорности. Една голяма отговорност е изписана над трите врати. Съединението. И чак тогава, чак след съединението, силата. Втората загубена дума всъщност е творчество. Ами, какво творчество наблюдаваме през изминалите 30 години? Погледнете българската литература. Колко много български романи, колко много българска поезия има вече в книжарниците. Обаче, кой я пише, кой я финансира, кой я чете, какво носи? И третата дума, за да оставим възможност и Даниел да каже неговото мнение. Ами, третата дума е красота. Без единство, без творчество, красота не се постига. И ето един мой колега пише една книга «Философия на изкуството» в момента. И в тази книга поставя въпроса. Днес поставя въпроса. Красотата ли ще спаси света или изкуственият интелект? Ще чакаме отговора. В този така наречен преход България загуби доста неща. Спечели, разбира се, други. Но аз си спомням, че някъде 80-те години бяхме 36-37 държава в света, а сега? Икономически погледнато 36-37. Сега сме много назад, чисто икономически. Вие засегнахте дали има кръг от хора, които са наклонили визните в една или друга посока. Разбира се, че е имало такъв кръг от хора. И то даже те са обществена тайна, кои са, нали, кой саботира Тодор Живков, и това може да се назоват тези имена и като Луканов, и като Бладенов, и като Лилов и компания, които направиха да премине държавата от една планова икономика в една пазарна икономика уж за по-добро. Така. Поради простата причина, че тези хора посещаваха Западна Европа, виждаха какво се случва там и искаха този модел да бъде наложен и тук в България. 30 години по-късно обаче ние какво забелязваме? Приватизацията направи много бедни хора. Направи определени хора пък много богати. И даже тук, преди по-малко от 2 месеца, беше задържан господин Банев. Господин Банев, не беше ли той част от тези червени куфарчета? Не беше ли част от именно от тези хора, които приватизираха част от предприятията? Всичкото това не се взимаше като решение на базата на допитване до народа, на базата до допитване до професионалисти. Тайничко някъде там, в някакви стаи, с пуснати пердета, се взимаха решения заради целия народ и заради цялата държава.
Да, точно така. Вие го казвате също така, определени хора, определени кръгове. Да. Но вие направихте в началото един анонс за 46-та година. Не смятам, че тогава нямало също кръгове, защото тогава пък 43 години започва така наречения вод, който трае 95% гласуват винаги за. Нали, тогава е било премахването на монархията. Да. Нали, но така или иначе референдум е имал. Народът е попитан. Въпросът е да, но имало е пак пропаганда. Тогава 89-та нямало... година тези, които направиха преврат ли е, революция ли е, не знам така... как ще го наречем, за мен лично си е преврат, те не попитаха народа. Те не попитаха народа, те не се консултираха с това какво искаме ние. Те знаеха, те са знаели, да. Те са носили голямо познание, привнесли се един чужд модел. Но честно казано, днес, така както виждам днешния ден, по-добре да няма допитване до народа. Това е върха на популизма. Да. Видяхте какво стана в Македония. Виждате и с няколко референдума, проведени по другите страни, какво става. Хората биват допитвани, ходят, гласуват, влагат своята енергия, дават мнението си. И накрая едни други в едни стаички, също да. Както 89-та година, се договарят какво ще се случи с народния вод, с изразеното от народа мнение. Така че по-добре да не се лъжим. Хайде да няма референдум. Да. Друга мярка да се намери. Той 30 години след това виждаме, че то продължава да има такива кръгове, обаче вече от други хора, които ги управляват. И допитването на народа просто е на моменти безсмислено. Продължаваме нататък. Задълбочено проучване и актуална анкета на Българската стопанска камара са в основата на документа 2018 през погледа на бизнеса. С него е представена и краткосрочна прогноза. Родният бизнес очаква, цитирам, несигурна 2019 година без подобрение в публичните разходи. Според вас, има ли предпоставки и за тревоги в родната икономика? Кои са най-опасните фактори, които обуславят икономическите безпокойства? Има ли светлина в тунела? Тоест, можем ли да се надяваме да променим проблемите? Проблемите да се решат кога и от кого? Опасност от финансова криза на територията на страната на този етап няма. Ние трябва да си зададем един въпрос. Не дали ще има финансова криза, а как трябва да се справим с нея. Защото ако Съединените американски щати вървят към спад и свиване на икономиката към края на 2019-та, ние винаги имаме едно забавене година, година и половина. Ако правим паралел, даже включително с 2008, ние усетихме кризата 2009-та края. Но тук трябва, вие засегнахте човешкия фактор. Да, много остро поставят проблема българските бизнесмени за човешкия фактор, за вноса и износа, за производителността на труда. Все теми, които чакат своето решение. Настоп пенсионера всяка година, примерно ако гледаме на нас такава статистика, в пазара на труда влизат нови 62 човека. Тоест на годината имаме дефицит на между 40 и 50 хиляди души, които ни заемат икономиката. Тук става въпрос също така, че ние имаме проблем в образованието. Става въпрос, че имаме проблем в здравеопазването. Единственото, където нямаме проблем, дали говоря за човешки капитал, който да работи в, единствено примерно в IT сектори, компютърните системи. Но това не определя икономическото развитие на държавата. Състояние, точно така е. Ако трябва да правим едно сравнение с 2008 година и аз като икономист, ако трябва да избирам кое бих избрал, дали икономическия растеж, който в преди 10 години беше 6,7%, близо 7%, да. И този, който е в момента между 3 и 4, 3,7%, естествено, че бих избрал този процент, който е в към днешна дата икономически, защото падането ще бъде по-малко. Так, Даниел, кажи ми как ще се справим с големите проблеми. Проблема за производителността на труда, проблема за човешкия фактор, който чезне вече. И как ще се справим? Много хубав въпрос. Едно от нещата е демографията. Трябва да правим деца. Нали, въпреки че аз не съм добър пример, защото към днешна дата изобщо не съм замислял. Ти си много млад, още имаш време. Да, млад съм, но ето ние се учим и от Западна Европа. Всеки гледа кариерното израстване, кариерното развитие и след това мисли за поколение, мисли за как да създаде семейство. Ние трябва да мислим за демографията. Едно от нещата да нямаме инвеститори в България, именно първото нещо, което пишат във всяка една медия, която излиза и било Economist, било която е в чуждите, казват, България в момента има демографски срив. Няма хора. Хората бягат, защото имат ниско заплащане. Ние трябва да дигнем заплатите. От тук следва вдигането на заплатите. Добре, какво поражда това обаче? Естествено, като се вдигнат заплатите, те се вдигат 8% в рамките на една година, а икономическия ръст, примерно, е в рамките на 3%. Да. И тук вече се получава един дисбаланс. Катя, човешкият фактор.
Навсякъде на първо място го поставят. Разбира се, човешкият фактор навсякъде на първо място. Хубаво е, че и бизнесът започва да разбира, че точно човешкият така, да, фактор да. Трябва да бъде на първо място. Тревогите на българския бизнес всъщност са и тревоги на световния бизнес. Ако погледнете Давос 2019, там са поставени абсолютно същите неща, като проблеми, за които ти спомена. Очевидно, нужно е не просто мислене за демографията сама по себе си, не просто мислене за човешкият фактор сам по себе си. Хората казват, че ни е нужен нов макроикономически модел. Хората в света работят по това. Хората в България млекичко отварят вратата. Разбира се, аз съм щастлив, че познавам двама макроикономисти, които смело говорят за необходимостта от нов макроикономически модел и необходимостта от нова макроикономическа теория днес. На какво трябва да бъде базиран този модел и съответно тази теория? Забележете колко интересно, дори в Давос това се говори, наново в съотношение, наново взаимоотношение между трудът, човешкият фактор и капиталът. Какво е това? Ами това е базата на обществото. Хайде да си дойдем на думата. От тази база ще видим след това каква надстройка ще излезне. Да. Какъв е финансово-икономическия смисъл на буферите и кога се прилагат? Какви други видове буфери като ефективни икономически инструменти съществуват? Защо у нас буферите се използват само за безконтролно харчене на бюджетни средства? И това са въпросите на зрителите на Q&A днес към вас. Ще дам един пример. 2014 година, когато фалира КТБ, имахме един буфер, който е събиран на продължение на 17 години. Да. И той, реално погледнато, хората, които бяха до 100 000 евро, 196 000 лева, получиха своите пари. Ако го нямаше този буфер, фактически те нямаше да получат тези средства, които бяха над 3 милиарда. Така че буфер е много важен за една държава, но като цяло трябва да, пак, както казвам, трябва да се замислим, да започнем първо да информираме самото общество, самите хора, да започнат да правят буфери, самите личности, говоря като в частност, примерно самия аз да правя буфер, след това самото правителство. Вие засегнахте една много важна тема, която казахте, свързана с правителство за буфера. Ми то се получава пълен нонсенс. Но има две причини за това нещо. Говоря за правителство, за този дефицит, за този излишък, който наблюдаваме, извинявам се. Първата е, той е социална. Финансово неграмотните хора, които са на територията на страната, като им се каже, че има излишък в държавата, те възприемат нещата с усмивка, с ръкопляскане и викат браво на правителство. Никой в държавата и не иска да чуе, че България има дефицит. Именно заради това този трик е много добър и социален елемент. Чисто пропагандно. Чисто пропагандно. А защото икономически не е никакъв трик, естествено. Това си е пълна заблуда. Пълна заблуда е за цялото население, но когато си финансово неграмотен, казваш, това е прекрасно. Втората причина, която е много по-важна и я правят, въпреки че и министър-председателят, и министъра на финансите, може да се вземат самостоятелно решението било да не стига до Министерски съвет, защото когато имаме излишък, този излишък може да се гласува в Министерски съвет, а не в парламент, защото там ще има много повече дебат, много повече разговори, не се знае къде ще се насочат тези средства. И тогава, реално погледнато, този рейтинг, който трупаме, защото в момента ние отгледахме една група протестанти, имам чувство на жълтите павета, които всяко едно нещо, имаме проблем с образованието, отиваме и искаме пари. Протестиращи, не протестанти. Протестиращи. Благодаря. Извинявам се, просто на празната. Протестиращи, които да отидат да вземат едни средства, било за образование. Не, у нас всичко се решава с това да се дадат едни пари на едни хора. Точно така. И тогава човека, слънце, решава дадения проблем, хората пак са доволни, нали, че има финанси, които да бъдат насочени в една или друга посока. Другият въпрос е дали тези финанси са правилно насочени, защото в повечето пъти няма никаква стойност и за самите граждани на България, за един определен кръг от хора. Тази ситуация до кога ще продължава? Декември месец, безразборно харчене на едни пари, които са в крайна сметка пак нашите пари. Ние сме ги натрупали като излишък. На тази ситуация края ти се вижда. Така? Факта, че няма да имаш гост от ГЕРБ в студиото днес, е един от белезите на настъпващият край. Очевидно кризата е вече толкова голяма, че самата криза ще провокира, ще направи експлозия на системата. Така че сигурно скоро ще видим краят на тази ситуация. Обаче като видим краят на тази ситуация и нека хубаво да се подготвим за този край. Всъщност не толкова буферите са важни. Те буферите могат да са много важни, както казва колегата Парушев, сигурно от икономическа гледна точка. Обаче 30 години такъв упадък заради липсващо
като единство, заради липсващият синхрон. Не можем да говорим само за икономика, не можем да мислим само за бизнес, не можем да мислим само за печеля за себе си, харча от себе си. Не можем да мислим за това. И пак ще се върна към Давос и 2019 година. Много голяма световна компания, Pricewaterhouse, отразява в докладите си за Давос едно нещо, което за мен е изключително оптимистично и отново показва скорошен край на това, за което ти питаш. И какво са отбелязали те от това голямо световно икономическо мероприятие? Извинявам се, от това, този голям световен икономически форум. Забелязали са следното, че бизнесът вече започва да търси другите. Да. Тоест, започва да се мисли за възстановяване на така наречената социална връзка. Не можем да продължаваме само с икономика напред. Трябва да мислим за бизнес и икономика, заедно с това, за обществено управление и политика, заедно с това, ей Бого, за култура и духовност най-после. Ей, да. Тогава ще свърши, когато успеем този синтез да постигнем. Аз обаче, ако позволите нещо да добавя това, което каза и политолога, че края му се вижда. Аз лично не виждам този край да му се вижда и веднага ще ви кажа защо. Защото господин премиера има един такъв безспорен нюх. Той изключително много добре се намества в дадената ситуация. Единственото, което гледа, е рейтинга. Mm-hmm. Няма как да имаме реформа, която да породи нещо положително за нашата страна, защото ние наблюдаваме един рейтинг за добър, който той има, иска за самия себе си, за самата политическа партия. Докато следваме рейтинга, защото много добре знаем, че всяка една реформа, както виждате, имаме реформа във Франция, протести. Имаме реформа в Унгария, протести. Навсякъде, където има реформи, стига се до протести. Другото, което е, даже и да дойде нов. Също няма да направят. Да, нови хора. Било, ако забележим, че има две политически партии в момента. Не, в страната, ако само се сменят хората, нищо няма да се случи, естествено. Не, примерно, но тук и БСП, говорим ако... за смяна на системата на управление. Може, говорим вече така. За нова радикална промяна на модела, който сме избрали на времето. Не ние, а от наше име са избрали. Това кога ще се случи? Между прочим, Катя цитира два пъти Давос. Давос е сбирката на неолибералите. Дори и те отчетаха, че трябва да се сменя модела. Разбира се, съвсем отчетливо и ясно. Януари 2019 година потърсиха лидерите. Лия Кока ги попита къде отидоха лидерите. Точно някъде така, кога? 80-те години? Да. Чак сега се сетиха. Обаче не е важно кога. Важното е, че са се сетили. И знаеш ли колко интересно формулират образът на новото лидерство? Феноменално добре. Така че очевидно и те вече са се замислили, а след като световният бизнес мисли за това, Global Value Chain, нали правилно казвам? Да. След като Global Value Chain мислят за това, ами твърде вероятно е скоро да предстои тази смяна. И забранявам ви, колега Парушев, да казвате, че няма да има промяна и всичко ще си е същото, защото и двамата преподаваме на млади хора и не можем да ги лишаваме от оптимизъм и усмивка. Уважаеми мои събеседници, уважаеми зрители, прекъсваме разговор за кратко, защото следва рекламна пауза.